Господин Ангелов, не е ли твърде амбициозно логото, с което се включвате в тази предизборна кампания, за да бъде Балчик първи? Не, въобще не е амбициозно, това често просто е следствие на всичко, което направихме през първия мандат. Това, че успяхме не само да изпълним програмата, с която тръгнахме преди 4 години, а успяхме да я преизпълним и да направим много повече неща, отколкото бяхме обещали, ни дава голям кураж и аз съм убеден, че след няколко години наистина град Балчик ще бъде първи в България. Балчиклии ме познават, те знаят, че аз не съм човек, който говори много, но нека да ви покажа това, което сме направили. След така наречения воден проект, при който ние прекарахме над 40 км канализация и 56 км водопроводи, в момента изцяло реновираме нов асфалт, нови тротуари, нови бордюри, повече от 12 км, а всички други улици са възстановени, така че по тях няма дупки, но чакат своя ред да бъдат обновени и да заприличат наистина на едни съвременни улици. Балчиклии няма да забравят кълта, която газиха повече от 3 години. Както казах, това беше една кална одисея. За съжаление, част от тази кал се лепна и върху моя авторитет, но аз искрено се надявам, че колкото и дълго да помним, добрият резултат ще изтрие тези моменти от нашето съзнание. В резултат на дългогодишното газене на кал успяхме да подменим изцяло водопроводната и канализационната мрежа и не само това, но и да я асфалтираме, да подменим всички тротуари, така че наистина града да придобие много по-съвременен, защото аз не обичам да използвам думата европейски, тъй като ние от край време сме си били в Европа. Това нещо повече няма да бъде допуснато. От тук нататък всички проекти, които се осъществяват на територията на общината, ще бъдат управлявани от община Балчик. Това е една от обновените детски градини в нашата община. Тази детска градина е обновена изцяло със средства от общинския бюджет, но ползвайки и европейски средства, всички детски градини в нашата община ще придобият този вид. Преди няколко месеца градината ни беше в съвсем различен вид. Имаше проблеми с посещаемостта на децата, защото беше в неогледен вид, но сега тя за децата е същински рай. Много сме щастливи, много. Както влязохме в градината, вие видяхте в коридорите и въобще с желания. Всичко е много хубаво, много добре. С децата добре се работи. Физкултурен салон е много хубав, много голям, който се използва от всички групи. И имаме стая за учители, също е много добре, което преди нямаше. И на пролет всички училища в нашата община ще изглеждат по този начин. Всички ще бъдат санирани, всички ще бъдат пребоядисани и преоборудвани естествено вътре. Това е нашата общинска болница. Дълго търсихме отговор на въпроса ще има ли, няма ли да я има. Вече имаме отговора. Болница в Балчик ще има. Не само това. Надявам се, че и другата ми мечта ще се сбъдне. Тази болница да бъде обновена, модернизирана. Тя е в списъка на 9 общински болници, които ще получат европейско финансиране. А тази църква? Това е църквата Света Петка, която беше възродена. Това нещо, което не можем да видим, е прекрасното осветяване. Вечер тя променя облика на целия квартал, в който е разположена. Но освен това ние строим в момента 6 църкви, едната от които вече е в действие. Съвсем скоро я открихме. До година ще открием останалите 5 и ще започнем да строим още 2. В момента пътуваме към една от нашите ромски махали. С радост мога да кажа, че това е един град, в който всички етноси съжителстват мирно, спокойно, а не това, при нас не се случва това, което се случва в другите градове. Успяхме да подновим тук водопроводи, канализации. В момента върви ремонта на улиците, така че
и нашите ромски махли ще получат съвременен облик. Кмета направи всичко, махата, улиците навсякъде. На блоковете тук не дели никой, нито цига, нито заедно сме. Кмета много сме доволни от него. Има много работи, които се промениха. Сега в момента се оправят тук пътищата на самия квартал, асфалтират, таковат, благодарение. Полека всичко взема да се оправя. За мен най-успешната форма е те да бъдат образовани. Ходят ли децата на училище, те получават друг менталитет, стават много по-комуникативни и естествено имат по-голямо самочувствие и излизат малко от тази тясна сфера, в която съществуват. Ние не напразно въведахме безплатните обяди в училищата, защото това беше един от начините, по който да привлечем и социално слабите ромски деца, така че те ходят на училище и имаме над 95% посещаемост на училищата от децата с ромски произход. Не трябва да забравим, че през целия мандат ние работихме по време на икономическа криза. Това ни попречи да изпълним една от основните си цели, а именно откриването на нови работни места, но тази криза вече отминава, отново се появиха инвеститорите, има желание да бъдат открити доста работни места, като един от най-големите проекти, които предстои да бъдат осъществени, това е превръщането на военното летище в Балчик в гражданско и освен, че в Балчик ще кацат граждански самолети, това неминуемо ще доведе и до подобряване на бизнес структурата и до разкриване на нови работни места. Преди 4 години се заканихте Балчик да стане фестивален град. Аз не само се заканих, но изпълних тази закана. Наистина Балчик се превърна в фестивален град и не само като столица на Черноморието, а според мен Балчик се превърна в фестивалната лятна столица на България. Дадахме сцена на много изпълнители и изключително съм доволен, че Балчик стана любимо място и на много авторитетни изпълнители, на звезди от световна величина, които след своето участие станаха не само приятели, но и фенови на нашия град и те, където и да отидат, в която и точка на света, те не спират да ни хвалят. Това е една от моите мечти, която скоро ще се сбъдне. Тази емблематична за нашия град сграда да намери своето ново предназначение, да се превърне в един модерен културно-информационен център, запазвайки изцяло своята фасада. В нея ще създадем 4 зали, в които ще презентираме целия град на нашите гости и приятели. Откъде ще намерите пари за това? Ние вече имаме одобрени средства по европейска програма. Това е другата ми мечта. Балчик да има най-красивия, най-кокетния, най-уютния стадион в България. В момента се изпълнява. Живот и здраве на пролет. Тук ще бъде изигран първия матч. Стадиона ще има капацитет 3000 зрители. Всички ще бъдат разположени само на единия скат, а тук ще запазим старите трибуни, но ще ги превърнем в едни прекрасни градинки и ще монтираме една сцена, защото това нещо трябва да бъде и център на културата. Цял живот съм живял в Балчик. Тези лодки винаги са били тук. Надявам се, че дълго време ще бъдат тук. И аз обещавам, Балчик ще бъде първи.